Георги Николов. Попов помогна за отнемането на топката. Веднага Самойла Кера започна своето движение. Попов задържа и ще търси подаване в наказателното поле. Топка към Мартин Секулич. Спасяване на Игонен. Отново мекото подаване на Ивелин Попов. Доброто позициониране на Мартин Секулич. А централният бранител от Георги Николов. Янис Каравелов към Нади. Зад гърба на защитата е Джеймс Етоп! И отново Игонен с намеса в сетния миг. Мазан, така че играта ще бъде подновена с топка за Хебър. Грешка обаче на Игонен. Възможност за Секулич. Той владее. Ще стреля Секулич. Спасява обаче Игонен. И тук Ботев пропуска великолепен шанс да направи оставащите минути. Големия грешник. Човекът на прицел. Атанас Чернев срещу Георги Николов. Двамата младежки национали. Възможно сега за Секулич. Ще бъде ли това гол? Не към този момент. Вижте отново. Тисовски и Игонен. Това са двамата герои тук, в тази ситуация за Хебър. Чернев отне вниманието на Георги Николов. Отваря крачка Джеймс Етоп, печели пространство, търси пас към Ивелин Попов. С доза късмет топката се оказа у капитана на домакините Уме. Сменя посоката на два пъти. Удар, точен такъв,